Здравейте, прекрасни! Аз съм Руми и това е 5-минутна тренировка за цялото тяло с акцент, бридж и корема. За корема ще използваме стабилизиращи упражнения, защото те много прибират корема. Аз съм 3 месеца и половина след моето раждане и корема вече се прибира. Има още по какво да се работи, но съм доволна от резултата. Дала съм си една година срок, за да вляза във форма. Имам още около 3 кг да сваля, но това изобщо не ме притеснява, защото хапвам доста, тъй като кърмя поне по 8 пъти на ден. Така че една година мисля, че е реалистичен срок да вляза във форма. Всеки сам за себе си преценя колко бързо да влизам. И така, използваме само 2 броя гири. За първ път ще тренирам с интервали 50-10, с които тренирах преди да забременея. Така че не знам дали ще мога да издържа целият 50 секунден интервал, но ще давам всичко възможно от себе си, ще натискам до края и ако се налага, ще си вземам кратка почивка. Хайде, пускам таймера, разгрей, аз съм разгряла и това няма да го снимам. Започваме с клек и едновременно повдигаме гира и крак страни. Както казах, ще акцентираме страшно много на брича. Вземаме гирите, през клек, прав гръб. Гирите пред нас, стъпалата успоредни и започваме с клек. Клек и повдигаме гира и крак. Това натоварва корема, т.е. стабилизира. Както казах, това, в тази тренировка има много стабилизиращи коремни упражнения. Всеки в своя темпо, по-бързо или по-бавно. И дишаме нагоре. Не се изгърваме, раменете са надолу. Стремим се да поддържаме успоредни стъпала. Десет секунди. Май ще издържа този интервал, следва кардио и отново брич. Акцентираме на бричовете. През клек прав гръб, оставяме гирите. Лимбо клек с повдигане на крак страни. Минаваме под лимбо пръчката и повдигаме крак страни с лек скок. Може и по-бързо да се изпълнява. Дишай. Десет секунди. Готови за лицева опора и след това коляно към рамо. Страхотно за корема. И коляно, коляно към рамо, стягаме корема. Стандартните лицеви опори. Сърцето са ми трудни. Аз минавам от колене. Последна. И работим за бедра и брич. Голямо пляс и повдигаме крак страни. Задържаме в напад пляс. Скок, крак страни. Страни. Страхотно за бедрата. Вече не се подпали бедрата. Thank you.
изглежда много лесно, но много трудно. Супер! Издържах този интервал, същото с другия крак. Може да разтегнем. Готови. Напът, пляс и встрани. Ниско долу. Тук също стабилизира корема. Винаги когато подиваме крак страни, корема стабилизира. Това са страхотни упражнения за пробиране и на корема. Последно. Сега ще почивам, може би, малко по-дълго, около 2 минути. Ти ако искаш, почивай само 30 секунди и след това направи тази тренировка още 1-2-3 пъти, така че да се получи 10-15-20 минути тренировка. И не забравяй, че ако искаш видими резултати, трябва да комбинираш тренировките с точното хранене за теб. Чао!